Здравейте и добре дошли в нашия нов влог. Който е гледал предното видео, знае, че завършихме с един недоизказан отговор на въпроса защо сме в караваната. Защо сме в караваната? В караваната сме, защото туристи букнаха къщата за Великден и ние решихме, че ще я подготвим, изчистим, оправим предварително няколко дни по-рано и няма да чакаме последния момент. И днес, с нощи всъщност, спахме в караваната, а днеска тръгваме на едно извънредно пътешествие, така да го нарека. Плана ни беше да сме си тук по празниците, но това се промени, а при нас плановете никога не са за да се спазват, както знаете. Така че, да, плана ни се промени и решихме, че ще обиколим малко с колата. Така че, останете, за да видите къде отиваме. Фишинг гир. Няма как. Нали знаете моята мания. Вече сме в колата, пътуваме. Между другото имахме колебания между няколко дестинации. Едната беше Атина, Корфу, Закинтос и Левкада. Като цяло се спряхме на Левкада, гледахме прогнозата на времето и различните видове за настаняване, Booking и Airbnb. Харесахме си едно апартаментче, което е с много хубава гледка. Единственият проблем е, че има коментари относно пътя до там. Както знаете, нашата кола е ниска, но пък сме достатъчно смели да пробваме, така че тръгваме натам. Чухме се с човека, казахме му, че сме и с кученце, няма проблем. Наистина се надявам гледката да си заслужава, пътя да не е толкова лош и да си изкараме един хубав Великден там. Взимаме ви с нас, ще си напазаруваме някои неща и отиваме. Спряхме на суперчарджера на Тесла на Янина да заредим и да продължим с нашето пътуване. Както видяхте от предишните кадри, стигнахме на 8% от Аспровалта, като колата даде среден разход 16 кВт на 100 км. От Аспровалта тръгнахме на 82-3% някъде, нещо такова. Така че общо взето нямаме някакви разминавания от очакванията в пробега или разхода на колата. Знаете, имаме предишни видеа по темата. И така, от тук ще хапнем набързо обедно време и продължаваме към Левкада. Седнахме да хапнеме. Колата зарежда доста бързо, между другото, почти на 50% е, още не сме си поръчали обяда. Така че хапваме и продължаваме. Препоръчваме ви това местенце, ако сте с кола на ток, може да заредите тук, тъй като видяхте има къде да обядвате, да вечеряте и до тоалетна да отидете. Много са чисти, прилично е и ви го препоръчвам.
Вече сме на Левкада и сега ще се отбиваме по това черно пътче, за което ви споменахме, че малко ни притеснява, но се надяваме да не е толкова зле. Сега ще го видим заедно. You've arrived at your destination. Ето ги къщите. Destination-а, окей. Май, това гледате. Пътя, гледай, сега да гледай гледката. Гледката ще гледаш от балкона след малко. Ето според мен назад. Точно мисля. Да. Изглежда ми по-добре, май. Като опция. Готови ли сте за румтур? Така. О, колко мило! Сложили се за Ерика легло. Добре. Имаме си кухня. Ще варим яйца тук. И ще готвим агнешко. Спалня. Между другото, аз пожелах розовата спалня. Добре. Казах да. Каза ли му? Добре. Защо сме скучи, виж кучешко легалце с подготвили. Ама много са мили. Машичката. И сега готови ли сте за гледката? Нарочно не дигам камерата. Сега Виктор ще отвори. Асистирай ми! Ето я, да. Определено си заслужава. Наистина си заслужава. Пътя, както видяхте, не е чак толкова лош. Така че, ето тук отдолу ни е колата. Смятам, че си заслужава. Много съм доволна, много ми харесва. Дойдохме до един супермаркет да си напазаруваме най-необходимото. Тази вечер може би ще си почиваме в апартамента, защото видяхте, гледката наистина е прекрасна, пък и сме малко уморени за излизане. Така че сега ще си напазаруваме някои неща и ще видим какво ще правим. Напазарувахме и сега стигнахме и до морето. Дойдохме да се разходиме. Виктор естествено ще метне въдицата, да видим дали ще хване нещо. А пока ще се разхода малко по плажа. И искам да пипна водата. Интересно ми е дали е топла. Между другото, не е студена. Аз гледах, че около 17 градуса струва ми се по-топла. Отсреща виждам къщичките, в които сме отседнали. Сега ще ви ги покажа и тях. Доста са далече, ще доближа с камерата. Не знам как ще се вижда, но колкото толкова. Сега ще доближа. Ето ги тук. Тези тричките. Ние сме в средната. Първият ни ден тук на Левкада приключи. Хапнахме и сега ще си лягаме, защото сме уморени. Но влога не приключва тук. Останете с нас и ще се видим на сутринта. Добро утро! Закусихме, пихме по един чай и сега е време да бладисаме яйцата, за да ни остане време и за разходка. Взех между другото 2 гръцки бои.
И сега ще видим какво ще се получи. Вариме яйцата. Постели хубаво да не нацапаме нещо на човека все пак. И тук ще разтвориме след малко боите. Надявам се да са хубави и да станат много хубави цветни яйца. Между другото съм взела и памук. Сега ще видим какво ще стане и с него. Може би ще направя и доста шарени. Това синето яйчице ми го подариха. Неговата идея е слага се във водата и показва кога яйцата са рохки, готови и така нататък. На принципа на издаване на мелодии. Ето това е. Само да фокусира камерата. Това между другото е втора мелодия. Значи първата е, че са рохки, а тая какво, че са почти готови, ли? Да. А третата е, че сте вече готови. Значи сега чакаме третата мелодия. Ето това е третата мелодия. Според него яйцата са готови. Има една спукано, сега ще го изкарам да видим. Ето го яйцето. Сварено си е и си е напълно готово, така че ги вадим и ги бъдисвам. Ето ги яйцата. Не станаха най-красивите на света, но с наличните материали толкова. Има тук едно-две симпатични. Между другото и това има хубави шарки, интересни. Ама каквито такива. Важното е да сме живи и здрави. Хубаво трябва да се премие. Боядисахме яйцата, мариновахме агнешкото и вече е време за разходка. Качихме се в колата и отиваме да се поразходим малко. Ще направим полу или дори цяла обиколка на острова, зависимост от времето. Навънка малко духа, но се надяваме да не е много ветрилник на местата, на които искаме да отидеме. Това са Фара и плажа Порто Кацаки. Нататък сме се запътили, но дали времето ще позволи, ще разбереме след малко. Взимаме ви с нас и продължаваме по нашият неточно план. Стигнахме до Фара. Ето го тук зад нас. Тук оставихме колата. Ерика също ще на ток режима в колата за мъничко, защото духа и на нея няма да е приятна разходката, а тя, както знаете, много обича да си спи на този специален кучешки режим на Тесла. Сега отиваме да се разходиме малко и ще продължим после към самия плаж Порто Кацаки, но тук също е много красиво и ако идвате на Левкада, Фара и местността около Фара е едно от местата, които задължително трябва да видите, защото си заслужава и пътя е много красив и самата местност е много красива и ни е едно от така доста любимите места на острова. Слизаме по тия камъни надолу. Доста са стръмни, между другото. Така че ако дойдете тук, трябва да се задължително с удобни обувки. Дойдохме оттам. Доста е стръмно, ни си личи. От тук така надолу и стигнахме до тук. А Виктор естествено ще мята въдицата. Гледала някакви клипчета, че тук вадат големи риби. И сега ще се опитва да хваща вечеря. Да, ще ни повее тук малко вятъра. И продължаваме нататък с нашата разходка. Ти си лигла. Лигла? Каква лигла си ти? Местна лигла си? Не си местна лигла.
Тази хубавата каишка, и като гледам това си дебелка, и ще не си лигла. Ей, тук най-вероятно лятото е едно много хубаво барче. И е много красиво. Мале. Ей, тук мога да живея. Ей, тук мога да си живея. Къде е пилето? Ето пилето. То търси рибка, ама. Търся, и аз търся, ама не. Имаш мръд. Времето се затопли, стана 23 градуса. Ако вятъра малко поутихне, ще си е чисто лято. Сега продължаваме към Порто Кацаки и ще ви покажем и плажа там. Ето го плажа, наистина е много красив. Лятото не ми се мисли колко много хора ще има, но пък със сигурност си заслужава да се дойде и обмисляме направо да идваме. Между другото сме април месец, а хората се къпат. Ето може да видите. Еми, това е така известния плаж на Левкада. Много ни харесва. Дори през април има хора, влизат във водата, къпат се. Не че ме изненадва. Миналата година на Корфу и на Закинтос също сме виждали хора, които се къпат април месец. Че даже и декември сме виждали хора. Но времето наистина е прекрасно. И ако сме имали някакви колебания, когато сръгнахме насам, дали да бъде Левкада или Закинтос или Корфу или каквото и да е било, в момента тия колебания изчезнаха, защото случихме и на много хубав апартамент, както видяхте, и времето е прекрасно, и плажовете, и гледките, всичко е невероятно и си заслужава. Седнахме на марината на Левкада да си поръчаме нещо за хапване, защото вече сме умрели от глад. Ето го най-гладния от среща. Между другото, че се е 5, не сме яли още нищо. Има тук още една гладна душа. И тя се измори днеска. Така че сега ще видим какво ще хапнеме. Може би ще е нещо лекичко ще си избереме, защото е 5, както ви казах. И предполагам, че после ще трябва нещо и да вечеряме. Хванахме малко разходчица по пешеходните улички. Ето Ерика вече е облечена, защото взе да застудява. То не, че е застудяло, но слънцето се скри и леко подухва. И сега ще отидем малко към центъра. Приключи днешния ден, както виждате по-тъмно. Изпълнихме програмата за днеска, посетихме, както видяхте в кадрите по-рано, Фара, който е на най-южната точка на острова, няколко плажа, най-известните в района, разходихме центъра на Левкада, марината и така нататък. И чудихме се утре какво да правим, мислихме да си почиваме и да мързелуваме, да не правим особено много, евентуално някой риболов, може би пак до Порто Кацаки, до плажа. Но разхождайки се из центъра на Левкада, си букнахме едно трипче за утре. Ненадейно. Това е много по-хубаво да се прави лятото, когато водата става за плуване, защото все още е студена и не става. Но въпреки това, ще е нещо по-интересно. Имаме да обиколим няколко точки. Круиза започва утре сутринта в 9:30 и би трябвало 5-6 да ни върнат, т.е. целодневен е. И той е целодневен, тъй като ще обиколим отново целият остров Левкада. Плюс след обиколката на Левкада отиваме към Кефалония и към Итака. Да видим и тези два острова. Останете с нас до края, за да видите какво ще видим утре.